Центърът по хидро и аеродинамика е научно звено към Института по металознание, съоръжение и технологии академик Ангел Балевски, състава на Българската академия на науките. Основната дейност на центъра включва фундаментални и приложни изследвания, провеждани чрез метода на физическо и числено моделиране и предназначени за решаването на научни и практически задачи в областта на корабната хидродинамика, аеродинамиката, водния транспорт, океанското и брегово инженерство, екологията, националната сигурност и други. Центърът е създаден през 1973 година с финансова и експертна помощ на Програмата за развитие на ООН и Международната морска организация като научно-изследователски и експериментален център в областта на хидродинамиката на кораби, плавателните съдове и съоръжения. През 1976 година е открита официално научно-експерименталната база на корабна хидродинамика към Института по корабостроене във Варна. На 1 юли 1977 година базата е превърната в Институт по корабна хидродинамика, като става поделение на Държавно стопанско обединение корабостроене към Министерство на машиностроенето и металургията. На свой ред той е преобразован в Институт по хидро и аеродинамика към Българската академия на науките през 1990 година. От 2010 институтът е обособен като център в състава на Института по металознание, съоръжение и технологии, академик Ангел Балевски.